Здравейте, Бокс! И това е ЛФС трети епизод за отбора да Фаргален Ланс. И тук играем един мап, който само се блъскаш. И трябва да оправим. Ще направим на човека, на другия. Естествено, колата му да е наполовина. Блъскай, но не можеш. Ай, бягай. На то сме скървих колата. На то сме скървих гумата. Знаеш, кой е смешно? О, сега пак ме скървих другата май. Сега ще го видим. Той е чупен цяло е. О. Вей, пък само да видиш нашата кола. Дай. Ух. И... Блъскаме се. О, преобърнах се. Преобърнах се. 2 пътя. И... Сега ще... караме. Не мога ги първо ми вика, ще го завириш на конекска. В една кола има вътре 4 шофьора. Вече ще я води, питам го дали има вирижна резница има. За колко я продаваш? 1000 лева. И викам много е. И он им вика после за 50 кредита, после вика искаха ми 70 кредита ми дадат за тази резница. Пък ми даш за 30 кредита бутушки и гащи за такива вирижни. И сега пак тръгваме. О, трябва да не товарим много колата. Ето би трябвало да го блъснем. О, да, блъснахме го. Сега ето ще блъснем. Бутнаха ма и това е.